Да, вече. Правим проверка. Тя и не го загубих от поглед за науре. После ще видиш какво е станало. Тук изобщо не го виждам, човек. Ето и го загубих. Айде ще го пробвам по-бавно и плавно. Направо голям пик. Я да го я горе до вас. То поне надалеч би трябвало голям фат да взима. Тук нищо не виждам. Гледам според моите очи горе-долу насочвам нагоре. Нищо повече. Колко кадъра ще го има? Не виждам. Нищо батерията не ми харесва. Прави от време на време някакви помпи. Мисля, че има разбалансирана клетка и... Да го спирам ли ти? Че не виждам колко горе-долу как става. Спирай. Въобще не си там, ама...